Здравейте, YouTube, аз съм Влади. Аз съм Стивън. Вече ни знаете. Сега ще бием Сиги. И така. Почваме. Стивън, не взимай тия топки. Малко ще ми е гадно как ги взимам, а няма нищо. Служиш ти тук имаш. Ето така не е много турните. Ще купим със сина, за да по-бързо. Не, мен не е проблем защита, защото ми е зорли точно ме цели, он ли бие влъците. Дуй. Не, ма вече влъците се свършват. И живота ми че свърши скоро. Макар че трябва ме докосна. То ме докосна, бе. Бег, че сбухва. Мен той ми удари 30. Те колко ти удари? Не знам. Мен не ми бие тук лъгала. Би тия, бе, ти казах. То са гадни. Аз ще бием Сиги, ти би тия. Давай, Що съм напълно... Аз съм на повече живот. Ти на колко си? Те го знам. Малко. Мале. Ау. Също казвам. 1600 и нещо. Та топка идва за мен. Убий го. Така. Супер. Които имат мисия, нали, тук за двете ръце, трябва да натисна и тия стражите, къде държат душата на Сиги. Няма значение, да се абонирате, коментирайте. Да, благодаря за гледането и довиждане.